Сварихте ли ракията? Днес ще разгледаме положителните влияния на помпата за въздух при аерация на ракия. 1. Окисляване и изглаждане на ароматите на ракията. Въздуха се разтваря в ракията и помага за окисляването на различните аромати и компоненти в напитката. 2. Ускоряване на процеса на зреене на спиртните напитки. Аерирането ускорява процеса на зреене на ракията, като я прави по-пивка и с богат вкус по-бързо. 3. Катализация на процеса за отделяне на метила от ракията. Ако все още не си пробвал, какво чакаш? За целта ще ви трябват следните аксесуари. 1. Въздушна помпа за аквариум. 2. Шлоук 6 мм. 3. Гъвкав накрайник, който не се разтваря в ракията. Всичко това можеш да закупиш от нашия онлайн магазин на адрес zoomagazinche.bg. И накрая да не забравиш да почерпиш от магическото питие. На здраве!